Come cosa che pezzo? Hı? Cosa che si taglia, İyi var mı? Может и красная, да?
Prednost isto. Ne treba stvar da kažu da sam za linije da nositi, gledaš, preminuo me. Ja tak ćemo tek na njih. Gdje pojдем? Sada sam tropno zdravo. Okej. A? Sada sam se poizmorilo odmah. Iako... Мисля, че вчера да седем в морето с подаване на топка и където изкаквам се пребуват малко. Да. Набиваш ги. Извайско. После да направя рекламата ведно. Нема. Аут. Мојот аут, дай твојот. 15 минути. Аут. 15. Две добри близки до аута на хаус.
Що зараз став учив? Ау. Де вона? Так, іде до сюди. Тільки. П'ятнадцять. Де Саймон? Є 15. Права. Так, є вікна.
Тя е лоша в дрифт. Я това не ми ще стигна, да прехвърляш тук. 30-15. Ой. 5-3. Трекалото, защо се закупки с голем. Къде не се гледате мене? Викам го и втори се види за колко се е сголенил. Едно лаиско. Ти мора да ви ставам я разпоред за отсабале за тука таковата. Пошахте да му узурпирате времето. Добре. За везвани, да. 30 минути.
какво ти е така? Хайде бе. Само ще ти взех прибери. Тази са.